Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес е 17 и до сега имах часове, сега имам голямо междучасие. Затова отивам да хапна, не че някой ще се очуди, че ще го направя, де. Но не знам защо тези дни не хапвам сутринта ми и чак е сега почти 11 часа. Нямам обяснение на това, но сега отиваме да ядем. Сега, като да не повярвате. В твоя влог. Как, като да не повярвате, по чудо, мама е купила мляко. Защото си го записала в списъка, аз не видя това. Което означава, че днес Маги ще си направи от нейното кафенце, като по чудо. Ути, мой сладки пирожочек такой, да, ты пирожочек, я колбаской пахну. Цената, която не сме готови да плащаме с загубените човешки. Затова ви казах, че аз не искам българите. Включвам се малко по-късно, тъй като бях на маникюр и на фризьор, както можете да забележите. Малко по-рус съм и съм с ногти. Най-накрая имам ногти. Сега е 4 часа и ще отворим календарите, след което ще излизам и няма да се прибера, защото ще спя у Заира. Така че сега първо отиваме на кънки. Първо отваряме календарите, след това отиваме на кънки и след това отиваме при Заира. Плановете за днес. Много съм кадрава. Чакайте. Пак ми е топло. Пак ми е топло, но този път съм подготвена и съм с къс ръкав отдолу. Така че сваляме това. Били Айлиш, Били Айлиш. И започваме. Днес е... Оле, днес кога дата е? Днес е 17. Днес е 17. И започваме с календарът на Нивея. Ох, сега вече имам ногти, с които мога да отварям по-лесно. Надявам се, че няма да ги щупа, като отварям календарите. И търсим ден номер 17. Ето го. Ето тук е. По-лесно се отваря. Оле-ле. Омага, календарът се скъса. Добре. Тук беше ден 15 до него. Volume Care, Nivea Volume Care 50 мл шампуан за коса с волюм ефект. В моята коса в момента има толкова волюм, че добро няма да коментирам. И имаме и шампуанчи за волюм. Така, продължаваме с календарът на Сенсей. Днеска, между другото, няма никакво слънце, дразна съм. Много мраз да няма слънце. И ден номер 17 ето тук. И това очаквам да е някакво герданче, защото е голямо. Сега ще видим пръчката. Where is my пръчка? И тук е прибрана. Това ми е любимото коледно растение и по принцип с любимата ми коледна украса, не знам точно как се нарича. Това е онова нещо от хората, което... Това, което си опитахме да направим на венеца, реално, който бях направил в ден 12, реално това е... Боже, някой да ми каже как се казва всъщност това растение, не знам какво, ягодки растение, обаче изглежда много готино. И... Толкова коледно... И ден номер 17. Ето тук е. Нещо квадратно и малко. Чакайте да видим сега.
по-малко е от ден 14, където ни се падна единична сенка. Затова не знам дали ще е единична сенка, но предполагам, че ще е нещо такова. Клечка. Не! Това не е сенка. Това е нещо за ногти. Май. Това е... Това е такова восък. Не восък, ами такова като балсамче за ногти, което да сложим около ногтите за такова, за кожички и така нататък. Ето така изглежда. Розово е. И чакайте да видим дали мирише. Малко така. Съвсем малко мирише на просто на крем, такъв хидратиращ. 5 грама. Окей. Това е реално да са ти по-меки кожичките отстрани на ногтите, да не са наранявани. Така да... О, чакайте, аз имам една наранена е тук. На единия пръст. Чакайте да я намажем. Продължаваме с календарът на Балея. Опи! И ден номер... Чакайте, днес какво сме? 17 сме, да. Ден номер 17 ето тук въгъла. Enjoy the little things, пише на вратичката. 20 мл hair milk. Hair milk. Това или е балсам за коса, или... Ами, балсам за коса. Залагам на балсам за коса, защото немския, нали знаете, че не е моята стихия. Ето така изглежда. Стига да го фокусира камерата, де. Отново е в коледната опаковка на Балея. И пише Хар Милч. Предполагам, че това е маска за коса. Това е маска за коса! Не е балсам, това е маска за коса, която има мирис на ванилия и малко на боровинка, но повече на ванилия. Големият ни календар на Дъглас и ден номер 17 тук е... Уоу, нещо доста голямо тук долу. Сега ще видим какво е. Брей, Дъглас, постарали сте се този път с 22 мл крем. Май крем, сега ще видим това какво. Apply to clean dry skin as needed. Така, това е за хидрогел, крем хидрогел, Honest Beauty. Брей, опаковката е доста голяма като за този календар, в смисъл както забелязахте, имаме само малки като тестърчета, в този случай имаме доста голям крем, 22 мл както казах, слага се на суха и чиста кожа. И остана последният календар, малкият Дъглас, който мирише по уникален начин, както винаги, и ден номер... Ден номер 17 тук е... ето тук долу е нещо продълговато и малко. Може би някакво червило. Може би, не знам. Не! Това е пиличка за ногти, на която пише Дъглас. Тя е мини вариант на пиличка. Влиза в употреба при мама, тъй като тя, нали, знаете, че си прави сама ногтите. И... единственото, което е написано на тази пила е името Дъглас. И е в стандартния им, точно в тяхния зелен цвят, който слагат на всички турбички, луга и така нататък. Малка миниатюрна пиличка, мама ще я изпробва, защото аз вече имам маникюр, както знаете. Така, приятели, току-що хапнах ми, да, хапнах и... Аз също ям. Рич на Фреди. Ние ядем за втори път. И сега сме седнали тук по тръгата на Пловдив, гледаме красивата елха. Има много оценка по италянски, това не е скоро теста. Чакай. Скажи да ти. 6! Оле! 6. Тигата. 6 по италянски, това искам вие да го изкарате. Да, сега е 7 часа и не знам защо не съм на фокус от 9.
Така, сега е 7 часа и ние след малко се прибираме. Опа, мен хората не ме познават. Това е Били. Аз съм Ели. Тя е Ели, но е Били, защото прилича на Били Айлиш. Прилича на Били Айлиш, направи погледа. Красавица. Направи погледа. Направи погледа. Направи го! Направи погледа. Тя буквално да прилича на Били Айлиш. Били Айлиш. Били Айлиш. Изи да има 6. Та така, и след малко се прибирам, тъй като трябва да си взема някои неща и отиваме при Заира. Оле! Оле! И така, приятели, както виждате, аз отново съм при Заири. Как е шура? Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Така. И що потом? И що ти еще хочеш сказати? Лека нощ. Но рано еще, но да. Сега ще снимаме третото видео на Реджеп, така че днес е в домашни условия. Затова сме тук и аз ще остана при Заира. Както виждате, матрачето ми не е мръднало от тук. То си седи, то ме чака всеки ден. Така че да, за днес е това. За днес е това и ще се видим утре. На влога ще е съединен. Така че, да, ще се видим след няколко секунди. Здравейте, приятели. Днес е 18 и току-що станах. Имах първи час. Сега ще се закуся. След което се прибирам, Заира вече тръгна за работа, тъй като трябваше да бърза. Аз ще се прибера после сама. И така, сега ще закусим и продължаваме да караме часове. И днеска няма слънчице. Толкова го чаках това слънце тук, но го няма. Жалко. Сега ще хапна. И ще пия кафе. В момента обработвам видеото на Реди. Изведнъж пекна слънце и нямаше как да не снимам, тъй като нали знаете колко го обичам това слънце тук. И между другото долу има много трафик днеска, въпреки че е петък, би трябвало да е малко по-спокойно. Те я знам, обаче пекна слънце. О, щастлива съм. Трябваше да го съобщя това. Нямаше как. Та тераска тук, тия прозорци много ги обичам. И като пекне слънце, сега нищо не виждам, не? Но... Току-що разбрах, че имам проект по руски за 21-ви, който трябва да е едноминутно видео, как говоря за характера си и така нататък. И тъй като сега имам голямо междучасие, ще го направя сега, за да се ми се махне от главата, обаче първо трябва да се гримирам. Така че сега ще се гримирам и ще го направим. И ако пекни пак слънчицето, ще е идеално, защото тук е много красиво. И ще снимаме руски влог. Така че, да, това ще видим какво ще стане, но просто ще се гримирам. Между другото, отдавна не съм ви показвала как се гримирам. Не, че нещо се е променило. Единственото, което се промени, е, че използвам готината спирала на Дъглас, която спечелихме от календара в ден 13. Току-що осъзнах, че нямам огледало и че ще трябва да да се гримирам и да гледам в камерата, защото нямам огледало. Добре, надявам се да ми се получи, защото ще се предзакам. Сложих си вече базата, между другото. В лицето ми е малко сухо. И започваме с фондотен. Сега идва най-интересната част, веждаците. Защото като цяло всичко останало мога да правя даже без да гледам, обаче веждите... Това ще е интересно, чакайте. Погледни ми. Трябва да направя такова видео, гримирам се без огледало. А право си представям какво ще излезе. Очна линия няма да си правя, само ще си сложа спирала от любимата ми спирала. И ще слагам очилата. Това е толкова мръсно, толкова мръсно. Ще направи се гъди. Лайфхак от маги. Е така, нагрявате го, защото реално това е като преса с мигли.
извива ги като маша за мигли. След като ние си кадрим косата с нагрята маша, значи трябва да си кадрим миглите с нагрята щипка. Затова да правя така. За да нагрея малко. И тогава ги правя. Така, така не се чупа, не се късат. Арве. Така не ми се късат миглите. В смисъл, не се чупат, защото има хора, които остават без мигли след такава щипка. Аз правя така, нагрявам я и тогава не се, няма такава опасност. И може и да има, но... Май си отцапах долния клепач, не знам. Защото долните ми мигли са много дълги. Те може би са дълги колкото горните. И когато си сложа спирала на тях и те почват да цапат долу. Цапах ли са? Да, май. Остана ми ружа и сме готови. Балсамчето ми се усни. И така, приятели, току-що си прибрах и знаете какво следва, щом сме седнали на леглото и щом затова има календари, значи следва отварянето на календари. На календари. Така. 18-ти! Днес сме 18-ти и започваме с първият календар на Нивея и ден 18. Ето тук горе нещо квадратно и много голямо. Сега ще видим какво е. Е, тук вече мисля, че ще съм мицеларник. Тук вече мисля, че ще съм мицеларни кърпички. Да! Мицеларни кърпички са... Ой, ма зебра да тях! Ни бога! Да погодея искат тия календари. Бой, те са много. Така, това са 3 в 1 мицеларни кърпички. Hey Pretty, 25 броя на Нивея. О, вижте колко са сладурски. Самата опаковка е супер сладка. Зебрата е много готина. С такова на главата. Имаме мицеларни кърпички. Оф, обърнах си много. Така, продължаваме с календарът на Сенсей. И Фредка ще ни помага си го. Думай, че много е сладък. Думай, го ти си много е сладък. Аз съм загривна. Така. Омага, това са златни, от моите любими панделки за подаръци. Както знаете, аз много обичам такива панделки. И тези са супер яки, манички и сладички. Да, пред какво си зебе? Ламо, дай едно кокълче. Чакай! Ден 18 е ето тук и е много тънко и дълго. Предполагам, че ще е молив. Така, мисля. Да, познах. Аз съм... Това е молив за устни. Това е Contour and Glide Lip Liner. Има и острилка от долната част на молива. Остър е, автоматичен. И цвета му е нюд. В цвят 020. Ето така изглежда. Подходящ е за такива... Примерно слагате си само контур с молива и след това слагате гланс. Матове. Добре. Харесва ми. Не мирише. Даде ли му кокъл? Даде ли му кокъл? Да. Да. Слушам те. Отварям календари. Да. Да. Звездата на Ютуб. Иди му дай кукъл, ти каза. Ко? За да ми да ми кажеш чао. Не. Да пратиш поздрави, защото знам с кой си. И ден номер 18. Добре, дай кукъл на кучето! Добре. Така, ден номер 18. А where are you? Отвори го. Обърнах си нокта. Хагис хрем! Хагис хрем! Хагис! Хагис хрем!
Дневен крем. Дневен крем е това. Ето така изглежда. Отново с нашата готина опаковчица. Да. Са еднакви. Маничка е и е 20 мл. Не, не са. Едните са лилави, другите са розови. Ма, изглежда си като еднакви кремове за това. Това мириш на боровинки. И ден номер 18 е... Where? А, ето го е тук. Не, това ще го отворя само. Добре. What is it? Това пак е парфюм. Май. Да. Я. Трети парфюм. Той е бял. Трети парфюм, защото има лепенка. А, пак е Ана Яйк. Не, това значи не е парфюм. Или парфюм. Не, а, парфюм е, парфюм е. Чакай. Малки е Дъглас. А, ден 18 е тук, виждам го. На вратичката е. Нас. Календара вече. Почти не мирише. Не, защо ти изкара. Ми не знам, може да има. Тук е нещо квадратно. Сега ще го купуем. Buff Feather. О, това е бомбичка. Нещо като... А, това пак е Home Spa! Това пак е Home Spa поредицата. Мирише на морска сол. Това е бомбичка за ванна. Обаче то не е бомбичка, то е сплескано. И е от Douglas Home Spa поредицата. Ето така изглежда. В момента е 3 часа и аз току-що си оправих. Много съм 19-10. Сега слизам надолу, малко ще поседя през Ира, след което направо отивам към момичетата. Някъде след половин час трябва да тръгна. О май гад, май айс. Колко съм ретро днес, обаче? Да, много си ясна. Янчо ще кай, йоу. Хай гайз, тук рекламираме Евробет. Да, не благодаря. Ма кажи ти, но здрасти, бе. Кажи ти, какво правим на този център тук. Значи разменяме си подаръци и замръзвам и... Everything is okay. Аз съм гладна, така че... Всички не гледат, защото и съм си протегнала ръката на 3 метра. И сме много гладни. И сме много гладни. Да, и сега познайте просто, искам от 3 пъти да познаете къде ще ядем. Къде ще ядем, Яна, искам да кажа. Това, Макдоналдс. Вижте, само че искам да кажа, че аз не го предложих този път. Така че... Кой го предложи? Аз? Яна го предложи. Защото аз... Дайте ли от кога ми се бе Макдоналдс, човек? Това е... Мен се не са уедали. Пица ми се, не? Драни тъмни, усмешно. Да. Ма вас вече го има. Не ми пук. Седнахме да хапнем. Ето е тук е лица. И аз им подарих от нашите готини кутийки в Cake Collection, обаче сега аз ще ям от тях. Аз ги подарих, обаче аз ще ям от тях. Защото маги е маги. Тук малко нослето му се е ступило. Моля да ми затвориш. Вече хората ще го видят. Алло, как се изпуска такъв момент? Както прилича на английската кралица. Ние нали сме на една дата родени. Да. Да, ти разбра преди няколко дена. Не е вярно, аз това го знаех, когато останахме 14 годаха по новините. Оле, да, такива моменти не трябва да се изпускат, затова... Ай! Леко колата ми! Стара ръкавица, защото върху теб ще изсипа твоята. Ти лица, ти нещо няма да кажеш. Или ще отнеш там? Лица махай като принцеса. Ау. На United Kingdom. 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 Не, трябва да се маха така. В смица. Не, Яна, е така се маха. Яна, че какви змии правиш? Това е арабска кралица. Това е арабска кралица. Леко бе. Тест на жълто. Има ли повече батерия от предишния път? Не, нищо. Да, има. Ама искам, защото аз няма да го взема. Аз заира ще ме убие. Просто...
Този клошар. Да, е клошар от класа. Елица! Брат ми! Къде скри? Брат ми! Какъв държач за чаша? Гей, сега ни пуска, брат, Елица ще го държи! Чакай, чакай да си ви закусата. Абе, що бе, Ели, добре, е, още е добре. Добре, ама така, че не е толкова хлеб. Аз замръзвам и имам много яка коса, съм да кажа днес. Тут! Здравей, Бог, значи, тук не оставиха да чакаме с Фреди. Тежко покажа. Не знам колко да вижда, но... Фреди, кажи, ела виж тук горе. Фреди! Фредка! Той се скри зад Пекта. Защото Маргарита и Елица не оставиха. Пепко са, между другото. И ние сме тук като някакви кошари на една пейчица седим. Не знам какво повече да кажа. И да. Той Фреди вече се изтегна. Тук полегна си. Ето го. Фреди! Не ще да се обърне, окей. Everything is okay. Но още чакаме. И хората ми гледат странно, че влогвам, затова ако това нещо види бял свят, а не го изтрия Маргарита, искам да знаете, че много замръзвам и много хората ми гледат странно. И да. Това сега може би ще го сложи в бок. То ние не се виждаме какво ще го сложи. Чакай, ще пусна светлина. Не, вече това. Ох, ма колко сил! Чакаме Маргарита. I just want to say that Freddy was very cute. Между другото, сега отиваме до второ пепко заради нея. Yeah. Имам нужда от кутии. Така че отиваме до второ пепко. Сега little update, защото не знам какво е снимала Яна. Сега отиваме в другото пепко, в което бях наскоро, между другото. Когато пак изкупих пепко. Сега отиваме този път не по мое желание, а по нейно желание. Рево! Е, тука! Там е, това не е най-голям път. Прибирам се, защото съм адски изморена. Спала съм само 4 часа и сега се прибирам, за да може да започна да обработвам видео. И мислех днес да си направя едни снимки, обаче не мисля, че ще се получи днес и затова ще ги направим утре. А пък сега сядам да обработвам видео. Очите ми се затварят. Обаче днес има двудневен влог, така че... Току-що свърших с влога и искам само да кажа, че Яна и Елица трябва да се замислят на темата да станат ютубърки, защото такива неща са пилили в този влог, докато мен ме няма, че просто няма да коментирам. Ще се изкъпя и мисля да си направя някаква маска на лицето, тъй като давно съм си правила. Също така ще кача влога и ще ям, защото не съм яла от обяд. Така че да, в момента е 8:30 и се надявам. А приготвила ли си да ядеш? Не. А ти няма ли да приготвиш да ядем? Аз приготвям. Еми. Прейти. Какво съм купила? Аз имам такъв. Чакай малко. Надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, поставете палци нагоре, абонирайте се за каналът ми и не забравяйте да последвате инстаграмът ми, защото там в момента протича giveaway, както знаете, и в неделя потегля победителя в влогмас. Така че идете и участвайте. И ще се видим утре. Чао!